Здравейте, аз съм Тото и вие гледате Тото в шоуто при Тото. Днес на гости ми е шампиона по традиционно карате на България за 89-та, 90-та, 91-та, 92-та година. Той човек ми е на гости, той е мултиспортист, бих казал, защото той е тренирал хандбал, футбол, волейбол, гребане. Секво гребане, джудо, подсказвам и остри тренирове, джудо. Той човечец обича спорт, коли, жените го обичат него, той знае да си обича една, между другото две, втората му е дъщеря, вече е на 18. Тук ще добавя, че той си има и пистолет, така че имайте едно на ум, също така си има и син. Изобщо при мен е един човек, който има от всичко, по толкова колкото му трябва, не прекалява с нищо отгоре. И също така, едно от най-важните неща и най-забавните неща, които научих за него, е, че всъщност, когато той се е родил, баба му е била на 34. И не са цигани. Факт. Не са. Но въпреки това, той е бил кърмен от циганка. Защото пък майка му е била в ТВУ. Изобщо при мен е един човек, с който може да си говорим на всеки теми, на хиляди теми, на хиляди разговори. Човек, с който просто да искаш да си кажеш: ей, чакай, чакай, искам аз да ти разкажа една история. От българските мъже всички знаем, че искаме да имаме един разговор с този мъж. Това е човека, мъж, пълен с истории при мен на гости. Асен Балтечки, бате, ачи, здрасти. Радвам се да видя. Най-накрая, толкова горе, не толкова чудо, викам. Той има толкова много представления, че ние не можем да се оцелиме. И аз му звъна и знам, че той има 28 представления в месец, 29 дни. Викам са, как ще ми намери време? Викам, айде да му дам шанс да ми откаже. И му звъна и казвам, има ли вариант да дойде към при мен на гости в предаването? Да, в сряда. Много ти благодаря за това, че успя да намериш време за мен, за да те приветствам приятно в моето студио. Ти предлагам да ми сбъднеш една мечта. Ще ми я сбъднеш? Зависи. А да пием по една бира, вече. Айде. По една бира. Дай. Кой ще ми дозе биричката? Кой е сервитюрчето? Ето кой е сервитюрчето. От мене имаш да. От мен имаш да. И от мене. Голямо да. На здраве. Живи здраве. Гле. Еми няма нищо, така и малко да ставам. Исках да те питам нещо много важно. За мене. Вярно ли, каза, че си от 3 годишен бил по улиците, човек? Как така 3 годишен? Еми нямаш как. Нямаш как, защото всички работеха. Майки, бащи, баби, дядовци, всички до един. Както каза преди малко, баба ми беше на 34, другата ми баба да е била на 38-9 някъде. И те хората си работеха, не месиха в детска градина, защото като са ме завели в яслите, и като първия ден се отиши да ме взимат, и учителката казва, повече не го водете. Защо бе? Какво? Защото аз съм бил добро дете всъщност вкъщи. И се оказа, че някакво, даже още му пълнението, Бисер се казва, някакво момче, ме отдрало, аз още имам белези тук на бузата. И аз така съм го бил на 3, че учителката се изплашила, че нещо не съм наред. И си реко това дете си. Да, я по-добре да не идва. И аз израснах в Свети Георги градинката общо дето. На 3 години. Да. И даже после съм си говорил с майка ми, бе, ти с кой ще ме пускаш на 3 години сам по цял ден. И тя вика, не, аз една седмица ходих след тебе. Вика, те пусна и ходя след тебе без да ме виждаш. Нещо, тя ме научила как да пресичам, къде да си играя, къде светнат лампите да се прибирам, нали, такива неща. Вика, видях, че ти си правиш всичко, седиш там в градинката, не ходиш никъде и така. Ама това е, това между другото, днешно време е хубаво качество. В смисъл, не боя. Да се оправяш сам, да. Ами да, така е. Твоите деца са така ли? Аз мисля, че в момента всички, да, абсолютно. Мисля, че всички деца в момента са много, много по-будни и интелигентни от нас. Въобще всяко следващо поколение. Разгиле някой да го каже. Ама не, то е така. Човек, да. И така трябва да бъде. Нормално е да бъде така. Mm-hmm. Най-накрая. Всяко следващо поколение е по-добро от предишното и това е най-нормалното нещо. А пък тия сега, които са съвсем малки, те са, не знам, те са, че ли се раждат големи хора. Да, така разсъждава. Ти знаеш, ти имаш дете, знаеш. Той мой е много малък, аз съм на 4 месеца. Ще разбереш след 2-3 години. Оф, мале. Ма пък брат ми, имам брат 20 години е разликата. Брат ми е в момента на колко е това? Аз съм, колко съм? 29. Той е на 9. Човек, аз им чуш, че той е голям човек от преди 3 години. Това ти обяснявам, да, такива са. И обаче това е плюс качество. Разбира се. Аз го харесвам, а не знам защо хората решават, че това не е и нещо ги настъпват децата. Нали знаеш, че децата, бе. Най-старата писменост намерена някаква шумерска, на едни глинени плочки, са намерили там 15-ти на плочки, на 14 от тях има бакалски сметки, на 15-та
пише, има трактат колко са лоши днешните млади, колко бяхме ние готини. Още тогава. Преди 5-6 хиляди години. Смете преди. Значи хората сме си абсолютно едни и същи. Това не е нормално. Добре, ние като сме, ти кажеш, ние сме едни и същи. Ти си изиграл, аз и никой не мога да преброи какво си и колко си изиграл човек. Колко образи. Аз да ти кажа честно, влезнах в Википедия само да погледна. Опитах де. Скронах, тома заболе пръст, викам, оставам. Ще си го питам, ако той знае. Дали знае изобщо колко образа за човек. Абсурд. Не е абсурд. Скандал. Не знам, да. Скандал. Абсурд са ни намери. Аз ги обичам много. Не знам колко са, наистина много са. А първия дали си спомнеш? Да, спомням си. Първото ми представление, аз бях първи курс в Витис, даже имах две по едно също време. Едно в един частен театър, който се мира в Младост, и едно в Народния театър, заедно с Нум Шопов, на Галин Стоев, който сега е директор на някакъв театър във Франция, ще излъжа, не знам точно на кой. Да. Значи тия хора върват сериозно. Върват, да. Има българи. Вижте са Санчо Финци, чете, води Берлинари. Да, това е. Ама вижте пък, между другото, се не говори за това. Ами ние сме такива. Ти знаеш ли, че почти всяка година има световен шампион по карате от България? Почти всяка година. Това искам и да по тайкондо. Да, има. По този повод, ти както ти. А ти си станал. Ти фактически си завършил 89-та година, средно образование. Да. И след това си станал 4 години, заедно с тая, 4 години подред, шампион по традиционно карате. Ти си искал да си станеш каратист? Ами това, да, аз много спортувах. Тогава също само това правих общо взето. И така да е, но като седнах да помисля вече, като завърших училище, как ще ми протече живота си, дадох сметка, че това е още 5-6 години. И това в уния години, това помагало ли ти е така навънка? Винаги съм се чудил. А какво ти кажа? Според мене каратето помага по-скоро за живеенето въобще, а не толкова за боя. Като защото дисциплина? Въобще е като възпитание на характера, каратето възпитава уважение към по-можещите, по-знаещите, по-възрастните. Толерантност, научавате като паднеш да можеш да станеш, защото колкото и си добър, винаги има някой по-добър от тебе, това е абсолютен закон. Е, това е много ти между другото, това е твоя мисъл. Ти ще набиеш всички в квартала, тия ще го бият, него той ще бие. Точно така, факт. Това е факт, абсолютно. Това случвало ли се на каратето? Да. Ти да си, примерно, най-слабия да кажем, там имаше да победи едно... най-добрия, да, всички имаше... да го бият, него той да бият тебе. Да, аз биех всички абсолютно и на едно състезание. Се появи едно момче, което правеше точно три техники. Да. На български ще го кажа. Ляв прав, десен прав и ритник в ребрата. Така. Не говоря на японски. И аз знам, че той прави само това. И ми го направи три пъти подред. И нищо не мога да направя. Добре, аз знам, че ми го направи и не мога. Просто нищо друго не можеше да направи това момче. Съответно, после падна, другите го биха, но той мене не би. А той би тебе. Да. А ти шампион. Да. Затова ти казвам, че в карате наистина възпитава много ценни качества, според мен. Но ми е правило впечатление, че хора, които се занимават, особено в началото, първите си години в бойните спортове, на улицата ги бият като тъпани. Първите им години ги бият. Ами да. Що изведнъж им пораства самочувствието или какво се случва? Не знам, сигурно, защото си мислят, че катринат карате или кикбокс или нещо такова и са някакви страшни битки, а пък хората, които се бият по улиците, те не ги интересува какво си тренирано, нали знаеш? Да. Те са си такива. Ти направи много готин филм. Това ти е режисьорски и процентски дебют. Mm-hmm. Нали? Филма Бензин. Yeah. Вин Бензин. Аз си викам, ето, беше време. Българския Вин Дизел да изиграе Бензин. Смейса, но така е. Между другото, брутално счупване на врат това момиче направи в нападането на стълбите. Който не е гледал филма, сега как да кажеш, изтеглете го от Замунда. Ами то вече го има, може да го изтеглете. Изтеглете го от Замунда. Ами да. То въпросът беше да устискаме дълго време да го няма. Устискали? Устискахме, да. Как се прави това? Ами с преговори. С преговори с кой? С Замунда? Аз не съм го правил лично. Аз да, със собственика на Замунда, който е българин. И се преговаря с човека и предполагам. Кога това нещо се появи, да го няма? Да, просто да го свалят. А те откъде изтичат, бе, човек? Те от кината ли изтичат? От всякакви места. Примерно посоки, мисля, че на Командаре филма изтече от Португалия. Страшен филм, пък гледай. Да, филма го тръгна по кината в Португалия и на другия ден излезе в торентите. А то като излезе на шторен, то веднага стига до навсякъде. Той тръгва навсякъде. И това нещо колко време го опазихте? Ами 2 години. Две години?
Ще ти дам, не знаеш някакъв контакт. Ще ти дам на тия хора, които са преговаряли, защото не са преговаряли. Да, бе, това са важни неща, наистина. Така е. Защото това е, това е авторско право на всички автори на, на филма, както авторите на музика, и това трябва да се защитава. Както знаеш, Металика го направиха първи, целият свят скочи срещу тях, но те устискаха хората. И сега вече се плаща навсякъде. От този тази тема ще казах, гледахте вчера при моя добър приятел Додо, това е Нико Цитиридис. Вчера е образ Додо. Той, аз така му викам Додо, и между другото за същия театър, в който ти говориш в Младост, че, си, че ти е имал премиера, аз там се запознах с него. Верно. Той свираше в една група Reckoning, а аз бях солов изпълнител, още не бях от група Скандал, нямаше Скандал. И там имахме концерт заедно, Reckoning, Тото и там още други изпълнители. Тогава запознах с него, той беше барабанист на хеви метал банд. Ай ми направи впечатление как бързо ти върна, като му каза, моля си избереш песен на Led Zeppelin, дали? Да. И той так аз викам, моето момче ги знае нещата. Да, да. Но там пък, видях нещо, което много правилно му отговори. Истории за Стефан Данилов и ти му каза, повечето не са за по телевизията. Еми да, следто. И аз му викам, виж как се пази за примере. Аз не съм в телевизията. Не. Не, идеята е, че за такива хора, за такива големи хора, институции вече превърнали се, особено пък когато вече не са сред нас, според мен не трябва да се разказват тия неща. А той каза ли ти нещо за филма за твоя, за Бензин? Той не успя да го гледа, Миники. Е, стига. Ами да, защото ми той беше болен, не виждаше добре и ме помоли, даже на последния може ден, като бяхме, ме помоли да му го дам на флашка. Аз му обещах, защото вика, не мога да си го изтегла от никъде, няма го. И аз му обещах, ще му го дам и така не му го дах. Не успя да го види. А вие в киното за пръв път в Стъклен дом ли играхте заедно? Не, в един италиански филм, а там не се засичахме. Той е много. Огромна звезда в Италия, да, човек. Да. Те мислят, че италианци в Италия. Нали? Да. Но те, що пишеха в Чатирска за него. Пишеше специалното участие. Да. Това ми към. Значи той ми е разказвал, седят преди снимки, ги гримират с това момче Рол Бова, който играше главната роля. И Рол Бова чете някакъв вестник и вижда в средната страница, две страници с интервю за Стефан Данилов, снимки, нещо там, обяснение. И Рълбова казва, Стефан, колко си известен в Италия? И Лам му казва, моето момче, аз още не съм започнал да шибам. Да видиш какво е, как ти тогава да видиш. Той човек е, както каза, аз предпочитам да се говори за, че е сред нас, нали, че този човек е уникален. Нали? Е уникален, наистина това. Е добре, да няма ли сега вече да го направят надфис на надфис Стефан Данилов? Не, няма да го направят, това си има име. Аз си мислих за театрите, човек. Защо, например, нямаше Калоянчев? Ето виж, например, Сатиричният театър, не, то пък сега Алеко Константинов. Еми не знам, може би някой театър... Сълза и смях, виж колко. Сълза и смях, трудно ще го променят, защото това е първият театър въобще, мисля, че в София. И дори, да, дори Народният театър е създаден в Сълза и смях. Ага. След това е станал Народен театър, да. Ама пък виж как звучат имената. Да, Народен театър. Не бе, разбира се, че е готино, както направиха младежкия Николай Бинев, нали, който цял живот беше. Според мен е хубаво сега да се обърне малко внимание на това поколение. Под някаква такава форма. Ами, да я знам, то може би ще минат няколко години и ще се обърне внимание. Добре, бе, ние не може да си направим театър. Некъв такъв. Всеки може да си направи театър. Импро. Примерно. Всеки може. Ти има една книга на Девид Мамет, много голям американски драматург, който казва се театъра, в който той обяснява как са се научили да правят театър в махалата, буквално в махалата в Чикаго. Приятели се събират на някаква сцена, плащат си наем на тази сцена и си правят театър, като Девид Мамет пише пиесите. Неговия един от приятелите, Гари Синис, поставя пиесите. И другите му двама приятели, Джон Кюсък и Джон Малкович, играят пиесите. Джон Малкович, добре ли? Да, ма те са били момчета от махалата приятели, които благодарение на това, че започне да правят този театър заедно, абсолютно аматьорски, съответно са станали... Говорим за Стефан Данилов, говорим за много неща, сега тия Оскари, тия проблеми с тия Оскари, гуша ми роде от тях. Това па, как можаха да направят такова от мухата слон, да му се не знае? Виж сега. Но, не, даже няма ти дам да говорим за това. Няма виж сега, да си не, гледа ти си, правото. Ти си абсолютно прав. Въпросът е, че малко е тъжно, когато хората не мислят. Разбираш, когато просто се хващаш за някаква дума и почнеш да говориш на изуст, наистина е много тъжно. Да. Не.
това не се случва, то не е било. Какво значи? Ама брат, ако има напротив, някъде, било е, за... било е и хората трябва да имат мнение и да си го защитават. Не разбираш? Импро, като казах, казах и Оскари, и Дивоти, и всеки неща, искам да правим една игра с тега. Обаче ще помоля да бъдеш... Ето, гледайки, ма да не бъдам преписаш. Не, ма преписаш. Значи, виж, ме ще ми трябват, например, аз ти казвам някакви... Дай ми, примерно, цифра, глагол, еди, какво си е, що си ти ми даваш на мене? Ние това нещо сме го правили със случай, сме го кръстили скандал текст. Понеже ни питам, как си пишете вие текстовете? Е така. Е така си ги пишем, сега с тебе ще направим един текст относно тази тема и затова ще ми дадеш ли бъди креативен. Представи си, че сме в... Аз съм бил в класа на Гюрова, представи си, че правим импро игри и сме такива, сега трябва нещи дивашки работи. Искам от тебе две цифри да ми дадеш. 3 и 8. Странна професия. Странна. Що е то странна професия? Изловили сте. Chicken catcher. Chicken catcher. Майко, успех на ти да че го пишат там. Това е хващач на пилет. Има такава професия. Хващач на щатите има такава професия. Един пич спечели American Got Talent. Така. За кънтри певец и като го питаха какво работи, той каза Chicken catcher. Защото техните пилета са диди. Ами, да, и те са явно много и той ходи ги лови. И ходи ги събира. Да. От кое село си? Имаш ли село? От София. А, добре, нито един мой роднина няма село. Кай честно. Всички сме от София. Кореняци? Еми добре, да ми, ако имаш село, кое искаш да бъде? А ти си пътувал много, чакай малко. Ти си пътувал много, не може. Виждал си най-смешните имена на села, човек и паланки. О, има много добри села. Кажи ми едно. Чуй се. Истинско село. Кръводер. Е, Кръводер е от Враца, бе. Братовчет ми е от там. Жабокрът. Лучо от там. Слушай. Нефела. Враца! Аз ги знам всички стречи. Има село Баница там при Борван. Това е след това. Баница Борван. Да. Криско от Борван. Да. Има... Аз съм от Бела Слатина. Да, Баница. Да, има зверски имена. Знаеш ли, че намерих едно село в Кърджали, Комунига? Не, има едно мега яко село преди Димитроград. Аз даже съм качил снимка в Инстаграм така. Сега бъдеще така. И аз да чекам до червена линия. Защото свърша село. Кое село ще напишем? Избери си едно село. Бъдеще. От село? Бъдеще. Село. Бъдеще. Детско име на момче. Примерно, нали знаеш как са Цецко Мецкал? Сещаш ли за някой в квартала ти с такова стъпо? Еми, на Стефан Иванов му викаха, са му викали Дуде. Дуде? Дуде. Дуде, а Стефан е такова живо, да. Бивш гребец, нали знаеш? Смешен прекор, ако си имал някакъв, кажи ти твой. Не, аз никога не съм имал прекор, ама... Е, кой смее да кае на кърта? Не бе, не съм прекор. Смешно е, смешно е, защото в махалата на баща ми всички имат прекори до един. Да. Западен парк. До един няма човек без прякор. Еми, кай, нека някой смешен. А мен чушка ми е много смешно. Кое? Чушка. Чушка? Чушка, обикновено се казах на Ангел, точно. Ангел Геле чушка. Не знам защо. Чушката. Чушката, да. Между другото, да, вика чушката, нали? В... Да. Да. Имам един приятел Светлин Къслев, той музикален продуцент. Светли Къслев на Делси Ламби, не? Да, Светли на Делси Ламбо. Между другото, Светли се разхожда в, в неговото село Кнежа, да кажем, айде не е село, ама. Да, разхожда се в Кнежа с баща си и виждат един негов приятел на баща му. И баща му почва да си говори. Той си говорят дълго и широко, разбираш, и Светлин застава отстрани, седи, чака. Тръгват си, после му вика, абе, какъв беше този човек? Какво говорихте толкова? И той вика, как? Това е Гошо Пикоча. И Светлин му вика, що му викате Пикоча, бе? Е, он, ако неко, свестите нея му викаме така. Така че, Дуде, има така чушката, нали? Чушката. Епитет. Нещо, какво ти хрумва? Епитет. Два. Шлякатарник. Мали и велико епитет. Шлякатарник. Не, никога. Чакай. Шлякатарник. Шлякатарник. Ник. Какво е това, човек? Ми шлякатарник. Ми това си е шлякатарник. Некой дец е шлякър. Ти си добър на тия. Кажи ми още един епитет. Прилагател епитет. Развалак. Развалак? Да. Леле май. Ляк съм го написал, защото добре, така го Враца, да. Какво ни беше селото? Бъдеще? Бъдеще. Мамо, село Бъдеще. Трябва да намерим тази снимка да я постнем човека. Има я в Инстаграм. Името ни е Дуде. Дуде. Дуде, глагол в минало време. Бях. Не, а, бях.
Гогов ми е минало. Аз също съм. Кажи, ако и ти не кажи. Добре, айде, ми спардях, примерно. Добре. Айде. За да запазим римата. А, ти си знаеш за какво е, да? Не, не знам между другото. Той ми го даде това. А, окей. И ми каза, не, кажи му не, само... Не, търсиш някакви рими, добре. Изпърдях, хубаво. Не, не па знам. Добре. А, така. И ми трябва два глагола, човек. Два глагола. Още глагол искаш? Да, бе. Наваксах. За да има рима, не? Айде, добре. Навак... Сах. Сах. Тук е ударението на това. И още един глагол. Е, стига де. Айде, добре, аз ще дам нека. Дай ти. Какво казах? Изпърдях, наваксах. Наваксах? Не, не, има да го кам пак това. Оповръщах, пример. Добре. Айде. Нека в интелектуален текст ще стане. Това ще бъде много велик. Далечна роднина, ама жена. С някакво описание, примерно. Зълвин син от Гергиева. Смисъл, жена, някаква роднина. Смисъл, трябва да каже роднината ли? Да, какво? Не името, да я определиш, примерно. Чай се. А, не, това има такова на Шурум и Шуролинката. Еми, добре, какво? Супер е това. Да, което не знам какво значи даже. Ама... Шурека? Да, да, Шуролинката. Неговата жена. Да. На сестра ми Зълвин син по снахат. Да. А, откъде ще е тя? На Шурум и Шуролинката? Да. Може от Зетиво да е. Шурулин малени му. Ката. Ката. От Зетиво. От Зетиво. Ужас, това не е обиден епитет. Един обиден и един смешен. Еми, то ще катарни си обиден. Кое? Шлекатарник си обиден. Еми, друг те да такова ми. Вече си замислиш. Те давали ли си ти някакъв нещо да те уби в чище? Да, да, сигурно, ме. Обиден е. Кой ги помни те, ради? Не ми дава ти какво си. Ми, бастун. Колани, моля ги помниш. Ма то бастун като обиден е питен, той бастун ще отиде в съществително. Да. Кавал. Това не е съществително. Епитет. Да. Ще като използваме като епитет, ей, кавал. Ей, кавал, добре. Епитет. Кавал, ей, епитет, да. Това е съществително на случая. И един глагол и един епитет, ама смешен епитет. Ето ще ми дадеш един автограф, като го напишеш. Къде ти кеф? Глагол и смешен епитет. Смешен епитет. Ей, много яко бе. Аз това ще трябва... Това трябва да се науча. И аз така, жена, виж ки, пита, какви такова прави човек? Какъв автограф? Харесва, защото е мой. Жена ми харесва всичко мое. Пропадалище, айде. Пропадалище, бе, човек. Ай, ти сигурен, че нямаш никакви роднини в нашия край? И е много приятел от нея. Да, нашия Калин Врачански, нашия Калин, приятел. Краси Радков ми е мега добър приятел. Не знам, чува се как ти го направя да видя ти какво си направил. Защото в крайна сметка това е... Това е това, което ти си написал. Да, да. И то е следното. Аз бих те предизвикал. Аз бих те предизвикал, ама не знам дали ще бъде адекватно, но ще предизвикам. Имаш и бира. Имам, да. Служи в устата. Ето, така. Ама не гълте. Да, да, разбрах. Готов ли си? Сега ще им какво си написал. През 1938 година провалилия се чикън кетчер, отвърлен от обществото, поема по пътя на престъпността и хаоса в село бъдеще. Единственото, което винаги е искал дудечушката, е човешки допир и шлякатарна връзка. Продайки из развлячените улици на село бъдеще, дудечушката... Развалачените. И с развалачените улици на село бъдеще дудечушката носи две маски. Едната той сам е опардял на лицето си. Другата не може да се измие от неговия отчаян опит да се почувства като част от света, който го е наваксал. А не като човек, който е постоянно оповръщан. От него дудечушката... Дудечушката сам се е грижил за болната си майко мила. Шуролинка на шуруката от Зетиово, която е най пропадналата му приятелка. Тя с ирония го нарича кавал, защото усмивката
е винаги на лицето му, но тази гримаса прикрива дълбоката му тъга. Когато живота се превръща в постоянен тормоз на работа, на улицата, у дома и от близките, колегите му напълно непознати, Дуде се е оповръщал още повече пред обществото и драстично решава с коя от двете маски иска да живее. Това, което ти си направил сега, е резюмето на филма Жокера. На мен ми харесва този филм повече. Викали ли са ти Ачи някога? В нашия край на Асен му викат Ачи. А пък на... Нашия на Ангел понякога викат Ачо. Ангел е геле. Бих те накарал само да кажеш аз съм Асен Блатечки и гледайте примерно шоуто. Моето шоу е при Тото. Не, аз ще го правя от тук така. Шоуто при Тото в YouTube. И се абонирайте. Кажи им да се абонират. Майка им стара. чакай. Давайте си. Аз съм Асен Блатечки и се абонирайте за шоуто при Тото. Да ви не по бия. YouTube. Да ви не бия. Да ви не биеме. Благодаря, сега ще ти го покажа. Няма нужда. Еми, що? Това е за Оскар, бе. Благодарен съм ти, но между другото, бих искал да разпитвам много неща, но знам, че трябва ходиш на представление. Стискам ти много палци, къде е то, къде ще бъде? В театро, какво ще? То ти е близко, бе, дай да си седиме. Да бе, ама след малко трябва да дам интервю и там. Не. С Малин Кръстев и Митко Бакалов. Така се, залагай на сигурно. Залагай на сигурно. Mm. Хора, отивайте да гледате и това, и още 27. това е страхотно. Не, това е страхотно, наистина е страхотно, човек. Хубаво е да имат. Хубаво е, да. Хубаво е. Най-готово е, че хората ходят на театри, на концерти, на кино. Виж, не можахме да си поговорим за коли, за такова ние с теб имаме и двамата ретро автомобили и другия път си поговорим ето тук, където седат те сега строя бар. И ще извикам на бара. Дами и господа, аз съм Тото, вие гледахте шоуто при Тото заедно с неколкократния шампион по карате, човекът, който си има пистолет, ретро автомобили и всичко останало, включително деца, жени, жена. Мале. Али. Не. Представление си има още повече. Благодаря ви, че гледахте шоуто при Тото заедно с Асен Блатечки. Знам, че го гледате заради него. Какво ми се правите тук на интересни? Аз затова съм го викнал и него. Абонирайте се да ви не гона в тъмните вечери, да ви намирам да се абонирате. Ако искате да ме последвате, а вие искате, във всички социални мрежи, така изглеждам отзад. Ето така изглеждам. Последвайте ме навсякъде. Благодаря ви, че ни гледахте. Батачи, на здраве. И успехи. Скрайни. Гаси тока, бе. Гаси тока, че човека го забавихме вече много.